Еп. Искам да ме чуете и да ме разберете за това, което ще ви кажа за майка България. Така. Да започваме лека по лека и може да участвам в нова телевизия, само ако кача цяла дивизия. Може да ме повикат от добро утро България, само ако им изпълня техни тревожни желания. Тогава мога да получа малко внимание, но за какво като не го правя за тях, а за мен и за вас, за да мога да изразя мнението ми за всички тях. И понякога съжалявам, че живея в 21 век, където като излезеш навън да не знаеш какво е той или тя, то или то. Искам ми се да живея преди 70-то, когато нямало толкова тъпи, неблагодарни хлопета, пердета, мислеш, че са само за балони и цигари. И кой ще го превари за вари? Ако си спомня, че казармата едно време ги е правила, калила силни здрави мъжкари. Тя научила ги да стреля, да убиват като машина за нашата родина и да умират за майка България. А сега, какво се оказва, че в корумпирана страна е страшно да се стиснат, притиснат. И какво още да ти кажа, бе човек, че черно-беле костюмари убиха майка България. И това си го знаеме, но не ме тревожи, че няма да издържиме. И затова само протести въртиме. Но за какво като няма напредък, като дойде бой? Комой, тройко, всичко се разчиства, почиства. Като ноздри честна, всичко се пречиства. Като роби в тази страна работят нашите татковци и майки. А за бабите и дядовците ни, как да се издържат с пенсии от 200 до 300 лева? Няма шанс. А вие, прокурори, премиери, злато засипани стопов да се къпят в бани звани, а не народа заблудени крави, както ни наричате, на каквито приличаме сам пари, точите от нас и като топа хляби вливаме заплатите и пак от нас взимате, присивате. Може да има бъдеще България, но дали се струва, защото някои хора тук са за приюта, искам мисля да ги кача багажника на колата и да ги закарам извън тази държава, но това пак няма да ни помогне, защото вредата от тях вече е нанесена върху нас, всички нас, от нас до вас,